Здравей! Ние от Давид и Илия имаме няколко въпроса към теб, които искам да ти зададем днес. Ще се радваме, ако ни отговориш на тях. С удоволствие. Първият въпрос, който ще ти зададем е: на колко години трябва да е мъжа, за да се ожени за теб? За мен конкретно или? За теб конкретно, да, не за мен. Аз предпочитам жени, но за теб конкретно на колко години трябва да бъде мъжа, за да е годен да се ожени за теб? Ами, според мен мъжа, който трябва да се ожени за мен, не се определя по годините, които е навършил, а качествата, които притежава. Какви качества трябва да има? Ами, първо трябва да вярва в Бог, да е с Бога. Добре. Първото, което е. Второто, да е отговорен. Добре. Да има чувство за хумор. Добре. Да вярва в Бога, отговорен, чувство за хумор. Да. Все хубави качества. И да ни гледа футбол. И да не гледа футбол. Ама точно сега, когато е европейското, много трудно ще намерим такъв мъж за теб. Добре, само за европейското може. Добре, за европейско Може. може да гледа европейското. Според теб, кой е най-добрият месец за забременяване? Така. Ами, значи трябва да се почне отзад напред. Добре, Кога обясни ми. искаш да родиш? Значи това е свързано с зимни бебета и летни бебета. Така. Разбрахте? И ако планираш да имаш повече от едно дете, планираш да имаш и зимно и лятно. Едно зимно бебе, едно лятно. И едно бебе. лятно. И Разбрахте, оттам да. нататък вече смяташ назад. Колко трябва да е голяма жената, че да роди? Ами, колко трябва да е голяма? На какви години трябва да е? Може би, коя е подходящата възраст да имаш бебе? Така ще го... Първо трябва да имаш подходящите условия, т.е. да имаш семейство, да имаш съпруг, който те обича и тогава да имаш дете. Може би след 21. След 21, да. Значи една осъзната възраст търси. Да, осъзната, но не е много голям, защото... Трудно се бяга подир бебето. Трудно се бяга, когато проходи бебето, да. Да, разбирам те. Нека да си представим хипотетично, че имаш дъщеря. На колко години трябва да бъде тя, че ти да й позволиш да се гримира? Чакай да си представя хипотетично. Представи си, моля те, хипотетично, каква дъщеря имаш и колко трябва да бъде тя голяма, за да може да е годна за гримиране. Да е годна за гримиране. Да. Ами, значи моята дъщеря, която хипотетично си я представям, е естествено красива и няма нужда от гримиране. Значи ти си, така да го разберем, и нашите зрители съответно така да го разберат, ти си против гримирането, ти си за натурала, естествената красота. Значи аз приемам, ако някой човек иска да използва гримове, за да подобри външния си вид. Но моята хипотетична дъщеря си я представям перфектна, идеална. Топ красива. И без нужда от никакви подобрения. Да, разбирам. Да се върнем малко назад, когато си бременна. Какво ще ядеш, за да бъде всичко наред с бебето? Значи, според мен първо най-важно е движението. Естествено, трябва да се внимава каква е диетата, но не съм за крайностите като диета. Нито пък, както казват някои, сега бременна си яш какво искаш, сега ти се е паднало. Трябва човек да внимава и движението е много важно. Да, разбирам те. Аз само мога да кажа, хипотетично, примерно ако си представя, че съм бременна, сигурно много бих яла плодове. Плодове? Ясно. Значи ти ще бъдеш на плодова диета? Да. Добре. Да разбирам ли, че ще изключиш месото от храненето си или не? Не е задължително. Според мен зависи самия организъм какво е. Ако си го иска, що па да не му го дадем? Правилно. При условие, че аз консумирам месо по принцип. Да. И сега представихме си, че имаш момиче. Искам сега да си представиш, че имаш момче. Или пък без значение какво има. На колко години ще му дадеш да пине една биричка? Така сега покрай европейското, едно, друго, трето. Какво правим? Значи, хипотетично си представям, ако има момче, най-вероятно безалкохолна бюра, може да опита. Надявам се, че ще успея да го възпитам така, че да знае, че не трябва да употребява алкохол.
алкохол и други такива субстанции, които са ужасно вредни за организма. Ясно. Значи, зирото не е проблем. Зирото не е. Зирото не е проблем. Ясно. Така, за да стане бебето, трябва мъж. Нали така? Така по принцип. По принцип е По така. принцип Бог така е казал. Точно така. И в моята книга Дебелата Библията го пише същото. Но искам да те попитам, как да си намерим мъж? Откъде да го намерим този мъж? Да. Това е много интересен въпрос. Да. И аз имам приятели, и приятелки, които са сами. И те това питат. Нека Как да помогнем си на направим? хората. Нека да Как да намерим, да помогнем на хората. Къде да си намерим мъж? Да, много е добър въпрос. Ами, значи трябва да има събиране, да се събират младежи. Да. В, нали, горе-долу една и съща възраст, където могат да общуват и да видят дали за тях това, дали има подходящ партньор. Но по-умни от мен хора казаха, че е хубаво да се организира благотворителна инициатива, труд, почистване и така нататък, където да се включват младите, за да се види да може да си избереш кой е работен. Точно, и ти да видиш пък кое момиче се грижи, кое отстъпва реда и храната си, кое помага на възрастните, да знаеш кой има ценности и на кого може да разчиташ. Така че... Няма да казвам името на една социална група, в която там си ги въртят на едни световнически вечери, вечеринки, там всеки помага и по този начин, между другото, постъпват хората, ориентират се правилно кой какво може, какво прави и какви отношения има към другия пол, точно такива срещи. Но, нека, родили сме дете, намерили сме си мъж, той е пораснал и е вече на 10 години. Вие представите ли се на цели 10 години? Трябва ли да има собствена стая или не това дете? Така. Ами, виж сега, това зависи от финансовото състояние на родителите. Но ако са две деца от различен пол, по-удобно е за децата да са в отделни стаи, защото те имат различни интереси. Добре. И са по-спокойни. Естествено, ако няма финансова възможност в семейството. Ако нямате финансова възможност, обадете ни се, ние ще дойдем, ще ви преградим стаите, ще ви помогнем. Ще станат две стаи. Ще го направим. Супер да ни направим една програма Младост, като разделим една стая. Ама и да включим младежи, така ще общуват момчета и момичета, ще се разбира кой какво може, кой е отговорен. И ще се намерят един друг, ще се запознаят. Хем събираме млади. Ако имате нужда да ви се помогне, напишете ни в канала или се свържете по някакъв начин с нас, ще дойдем и ще ви помогнем. Коментар, оставете коментар. Ще се караш ли на мъжа си или би ли те дразнил от това, че мъжът ти обръща повече внимание на бебето, отколкото на теб? Така. Ами, мен се струва, че това е обратен е случая. Мъжът по-скоро би се карал на жената или би се чувствал пренебрегнат пред жената от бебето, защото първите 2 години по-голямо време жената прекарва с детето. И разбирам, тогава тя по-скоро би използвала цялото си време, за да избебето. Но да знаеш, има и такива мъже, които също са отдадени много на бебетата. Така е. Или хипотетично, ако мъжа, имаш и дъщеря и син, и мъжа има слабост към дъщерята, просто защото тя е неговата втора принцеса. Понякога се случват такива неща. Това повод ли е за ревност или не според теб? Мисля, че любовта е различна. Добре, това ми би трябвало да има повод за ревност, защото любовта е различна. Любовта към жената е една, към дъщерята и сина. Понеже казахме, че 2 години жената се грижи за бебето, след колко време ти, ако имаш бебе, би започнала работа отново? Ами, аз бих започнала работа, като изтикат майчинствите, които са 2 години и малко. Защото до 2 годишна възраст детето е много привързано към майката. И всяко едно рязко отделяне се отразява на психическото му развитие. Но от друга страна, майката като жена и като човек трябва да продължи своя път, а не да е
Добре. Понеже сме на темата вече родено бебе, на колко години би му дала да яде захар? Така. Бомбони, шоколади, захарни изделия. На колко години това ще може да хапва? Значи, първото дете може би бих се след третата година, така нещо от сорта. Но ако имаме второ, понеже вече първото яде захар, ще бъде много трудно второто да бъде ограничавано. Понеже е виждал първо. И най-вероятно там ще е по-кратък срок. Не смяташ ли, че е малко несправедливо? Едното си го пазила 3 години, другото още на първата почва. Съгласна съм, но то не всичко е справедливо в този живот. Да, то това е малко като приказката за едни имали 3 деца и ще им вземат интервю и този, който е водещ, ще я пита жената как беше с първото. Да ви кажа честно, при първото дете мъжът ми беше много отдаден на всичко, което ставаше вкъщи. Той се грижи за него, ставаше нощем, къпеше, приобуваше, хранеше, приобличаше. Второто, той тогава остана малко назад, поех аз. Госпожо, детето ви, третото яде от храната на кучето. Проблема е на кучето. Да. И това с захарта малко е така, нали? Проблема е на детето, нали? Да. Добре. Опитваме се. Би ли потърсила помощ след като родиш от някого и кой би бил този някой, ако потърсиш евентуално помощ? Да ти помага с бебето. С децата. Да. Естествено, първо майките, бабите. Помощ бих потърсила от бабите. Първо, защото те имат повече опит от мен. И второ, защото е тяхното внуче. Добре. Тъй като си жена, един такъв въпрос, който мен много ме вълнува. Кой трябва да ти купи телефона? Кой трябва да ми купи телефона? Да. Много интересен Понеже сега въпрос. са много модерни смартфони, айфони, Да. мобифони, всякакви. Кой трябва да се погрижи ти да имаш телефон? Ако аз сама не мога да се погрижа, да имам телефон, някой около мен, който може. Примерно, ако имам мъжа ми. Какви мъже? Или родителите ми. Или приятелите ми ще ми подарят за рождения ден. Ти искаш ли да имаш, освен телефон, домашен любимец? Да, много. Кога според теб е подходящия момент да си вземете домашен любимец? То пак тук не става въпрос за момента, за условия. Защото ако живееш в едно малко апартаментче с 2 деца и мъж, и е много трудно да гледаш домашен любимец под формата на куче или котка. Сега може да имаш рибки или хамстер, които не взема много място. И не искат разхождане най-вече. И не искат разхождане, да. Така че зависи от, ако живееш в къща, просто имаш достатъчно място, за да имаш и куче, и котка, и хамстер, и рибка. Значи, ако искате куче или котка, купете си къща. Точно така. Добре. Ти шофьор ли си? Да. Караш? Карам. Така, управляваш автомобила, е правилно. Да, шофираш. Кога ще спреш да шофираш? Кога ще спра? Да. Сигурно като имам някакъв физически проблем, ако не мога да виждам. За чуване не е проблем, важно да виждам. За чуване, да. Или ако не знам дали биха измислили някакви такива други начини за придвижване. То бъдеще пред нас. Сега те първа навлизат електромобилите, после сигурно станат някакви паркати. Примерно на новата земя няма да сигурно да имаме автомобили, които да шофираме, там ще се телепортираме. Това е така, но да знаеш, на новата земя няма и да не виждаме и да не чуваме. Именно. Така че там ще бъдем съвсем окей. Да. Ако една жена е женена, трябва ли да си отдели поне една седмица време за почивка от мъжа? Омъжена. Омъжена, да, извинявай. То въпреки че сега ми е малко трудно да ги определя омъжени и оженени, но ако си обвързана, трябва ли ти, ако си обвързана, да си кажеш, искам да си дам една седмица почивка от половинката? Мъжът ти да си стои в къщи, ти... Много странен въпрос.
Странно това вълнува нашите зрители. Да, аз примерно не бих се сетила за такъв въпрос, но според мен това нещо трябва да бъде оговорено с половинката. Аха. Ако и двамата имат желание да имат един ден в седмицата разделени с приятели. Един ден в седмицата. Мъжка вечер или женска вечер. Да, разбирам. Това си договорка между двамата. Okay. Всяка двойка си е различна. Всяка двойка има нужда от различни неща. Но такъв дълъг период като седмица, като месец. То за мен това вече не е почивка. Раздяла. Много е дълго. Добре. Дразни ли те, примерно, ако мъжът ти седне пред телевизора, гледа си Еврото в момента и си отворил една биричка Zero. Нека да... Дразни ли те, ако жената е седнала и лакирала си ногтите и си гледа сериала? Мен лично ли? По принцип същия въпрос. Да ти кажа, ако всичко е окей, що пък да не си гледа сериала? Ако ти сипала салатата с питието, всичко е наред. Не само това, ако наистина няма какво да правим друго, що пък не? Аз също нямам проблем с това. Добре. Всеки има нужда от почивка. Ако трябва да разпределя семейния бюджет, колко пари на месец би отделила за грим? Така. Сега да не изброявам фирмите, магазините, марките. Мога ли да поправя въпроса? Да. Примерно, колко бюджет отделя жената за разкрасяване? Защото то не е само грим, то е козметик, фризьор, маникюр. Да, приемам забележката, да. Колко пари би отделила ти за разкрасяване на месец? Имайки предвид днешните цени, които са, примерно на месец около 100, между 100 и 200 лева може една жена да изхарчи за поддръжка, така да го наречем. Значи, можем да кажем на нашите зрители, че една жена гори между 100 и 200 лева на месец. Точно така. Това са задължителните разходи. Базовите без дрехи, обувки. Сега да не говорим, че една жена, ако няма 50 чифта обувки... Добре. Как смяташ, окей ли е ти да си почуваш мъжът ти да работи и да носи пари? Според мен това никога не е така. Мъжът да носи пари, а жената да си почива. Даже имаше едно такова написано ли, как да го кажа, питат един мъж, твоята жена какво работи? Нищо бе, тя си стои вкъщи. В колко часа става? Става в 6 часа, защото трябва да приготви закуска за децата. Защото тя не работи. И после какво време? Кара децата на училище. После се прибира, прави, готви, чисти. домакинската работа, прибира ги, води ги на занимания, Защото тя не работи, има свободно време. Не. Имах друго предвид. Одобряваш ли тия жени тип държанки, дето цял ден са някъде да харчат уния 100-200 лева за козметик или нещо друго, а мъже им да ходи да работи, а вечер като се прибере в къщи, да се радва само на жена си? Аз лично не бих издържала така. Добре. Прекалено ми е скучно това. Ти обвързана ли си? Да. Случва ли се понякога мъжете да те дразни? Моя мъж? Да, случва се. Според теб това нещо нормално ли, не е ли? Нормално е. Нормално е. Ние сме различни хора, не може да... Нито аз съм идеална, нито ти, нито той, нито ако ти си обвързан. Да. Всички има плюс това, много зависи от моето душевно състояние в момента. Аз да ти кажа, често някой път даже се радвам, че жена има дразни. Нали? Да, чувствам се жив. Ама не, иначе ще се кажеш, че съвсем не ти показа този човек. Но зависи от моето в момента състояние, защото аз мога да се издразня на елементарно нещо, просто защото съм разсърдена от нещо друго. Примерно имам проблеми в работата или се притеснявам за нещо друго, което не е свързано с моята половинка, но мога да си го изкарам на него. Добре. Тъй като се познаваш себе си, ти би ли предприела една такава, как да го нарека, едно предизвикателство да участваш в някои реалити, като Игри на волята, Фермата или нещо подобно? Аз не съм толкова добре физически подготвена.
Ама то не трябва да си само добре подготвена физически, трябва да имаш и нещо в главата. Да, така трябва да че е аз съм на социалната мнение, че игра е много можеш важна. да победиш и конкуренцията с интелект. Съгласна съм, да. Социалната игра е много важна. Да. Съгласна съм, да. Добре. Какво би желала да видиш в някое наше следващо видео? Примерно, някакви съвети Да. за по-младите, да речем, или съвети как децата или младите могат да изкарват времето си далеч от социалните медии, Далеко от мрежите. далеко от мрежите, но пак те да им е интересно и да им се запълни времето. Примерно това Ще го би било направим. интересно. Това нещо ще го направим специално за тебе. Благодаря, че беше наш гост днес. А вие очаквайте следващите наши видеа.